Здравейте всички! Много благодаря, че дойдохте и уважих се това събитие. Въпреки такива много променливи времена, решихме да го направим на тази тераса, за да сме на открито, за да не сме толкова ограничени от мерките, които са в момента важат. Така, както виждате, как правата ни представя други предизвикателства, като вятър, облаци, това е по-добре. Така ти иде. Днес съм се събрали тук на изключителната среща, която е в проекта. Но то си има много известна значение заради това и с това ще го знаете каква е точно причина. И се отказах към началната. И за да не се бавим повече, да предлагам на моята страница, която е една Здравейте от мен. Много ми е драго да се видим. След на вас не сме се виждали и дълго време. И това е заключителна среща. Добър повод да се поговорим най-формално за общи теми, които ни вълнуват. А проекта всъщност той е само една серия. Това са неща, които дружеството е силно и правил в години. Проектът ти помогна да ги надградим. На първото място да обличат на познаване на природата и събиране на данни. Все повече хора, благодарение на обучение за правото на този проект, се интересуват физиците и събират целенасочени данни. Показва се, че тази наука за гражданите, популярна на Запад, вече работи и България. В приложението SmartBirds има над 2 милиона записа. Най-много на птици, но радваща все повече на вличуби, земноводни, бозайници, редки растения. Ще станат все повече. Благодарение на проекта на градивната инициатива да издадем следващия глас на птиците в България, който да покрива изминалите птици, да успеем да сравним какво се е случило с нашата уредовано след издаването на първия глас, който е целите на тези идеи, да видим как се променят гласите, как се променят реалите. Това е ситуацията, с която ми се срещаше 5-6 години, да се бина на данни. Надявам се и да се включите тук на хора, които знаят добре птиците. SmartBird става все по-удобен и по-лесен за ползване на телефоните. Другото важно направление в проекта е да ангажираме гражданите в процеса на вземане на решения, касаещи околната среда, да се обучите за птици. Другото важно направление беше този това да обучим хората, така трябва да участват в процедурите по въпроса и екологична оценка, да знаят за това, че има обществено обсъждане, може да се вземе малко повече работа на медиите от Киосо в МОСЕВЕ, но пък не са използвани цел гражданите да ги интересуват какво се да живеят и учителите вземането на решения. И на последно място да благодарим на фонда активни граждани. Той ще прави на мультиплакса в Норвегия, в Лихтенщайн и в Люксембург, които отделят тези средства да ги използваме в България за добри каузи. Значи, започвам от тази дейност, с която Стойчо завърши. Това е провеждането на обучение за граждански групи относно екологичното законодателство. Доста голям интерес имаше. Обучението беше насочено в няколко града в страната. Това са София, Пловдив, Бургас, Свищов и Варна. Като общо 120 души заявиха участие в самите обучения. На първите обучения бяха присъствени, доста добре тръгнаха и при много добър интерес, но точно при последните две обучения се случи карантината. Добре, че останалите обучения ги бяхме предвидили така или иначе по онлайн, така че също така успяхме да осъществим тази дейност. Над 4000 души сме достигнали през Facebook.
и YouTube, защото предавахме и лекциите на живо, и ги пускахме и сега са включително достъпни през YouTube канала на БДЗП. Като освен това, създадахме Facebook страница Граждане за природата, която към днешна дата членуват 257 души. И там всъщност споделяхме различни казуси, дискутирахме, пускаха се новини, включително и за обсъждането на заповедите по хабитатната директива. И въобще теми, които участниците в групата ги интересуват. Като това, което остава и след самия проект, е една библиотека за гражданите, които направихме, и там всички тези лекции, които ги изнесахме, са достъпни на интернет страницата на БДЗП. Втората част от тази дейност беше насочена към практическо прилагане на наученото по екологично законодателство, и тук вече пандемията не създаде много повече проблеми, защото и пътуването не беше толкова лесно, и въобще, знаете как, пообъркаха доста неща, но все пак имаме едно общо становище, бяхме написали по партньорското споразумение, където участниците в групата си даваха предложения как фондовете европейските в различни аспекти да се харчат по-добре за гражданите. Една голяма кампания, която стартираме от вече трета година, става за въвеждане на данни за Натура 2000. Също беше един от големите успехи на проекта. Много информация въведахме в такава структурирана форма, за да можем да проследяваме решенията на компетентния орган. Като всъщност, тъй като кампанията беше през Time Heroes, тази зима получихме наградата на Time Heroes за кампания с кауза, с което сме много горди. Също така, Стойчо спомена за Атлас на гнездящите птици, новото приложение, т.е. новия модул в приложението SmartBirds Pro. Успяхме да разработим, с което стартирахме работата по новия Атлас на птиците. Разработихме 4 филмчета образователни за това как може да се регистрира човек в информационната система SmartBirds Pro, как може да въвежда данни в мобилното приложение, как може да участва в инициативата за Атласа на птиците и също така как може да въвежда данни за заплахи. Няма да ви ги демонстрирам в момента и няма да ви разказвам повече за тях, но със сигурност те ги има качени в YouTube страницата на БДЗП и може да ги разгледате и да се познаете по-подробно с цялата тази инициатива. Мисля, че доста така добре се получи като реализирана идея и много ще помогне за още по-доброто събиране на данни за биоразнообразието в бъдеще. Също така, една от, може би, любимите дейности в този проект беше провеждане на обучение с цел опознаване на птиците. Като в тази дейност миналата година успешно завършиха курса около 60 души, тази година 97 души, като миналата година в 6 града го направихме в страната, днес тази година в 7 града на страната. И хора от различни възрасти се записаха. За някои беше по-трудно, за други по-лесно, но си помагаха едни и други. И точно тук е момента да поканя един от курсистите, който се включи във всичките обучения, Нели Дончева, да каже няколко думи като впечатление от първа ръка на гражданите, които участваха в този проект. Така че заповядай. Благодаря. Там, между екрана и бадера. Супер си. Здравейте, Нели Дончева се казвам. Много от вас ме познаете като човек, който работи за друга приобщата организация в България. Но в случая аз имах възможността да се подпия в света на птиците благодарение на този проект на БДЗП. За мен това е съвсем естествено, че те са носителите, инициаторите на тези дейности, тъй като природозащитата в България е стартирала в движение именно благодарение на интереса на хората към птиците. Въобще към интернетите и желаях да науча повече за
техния свят, тяхното поведение, да могат да ги разпознават. Лично за мен беше голямо удоволствие и много научих, действително, тъй като ръководителите на тези курсове за разпознаване на птици са хора с много богати познания и с изключителна любов, уважение и желание ни разкриват птичето царство, разнообразието му. А ние в България действително се наслаждаваме на много различни видове. Например, дори вчера имахме късмет част от хората, посещавали този курс през изминалата година, и редовно се организираме, събираме извън вече рамките курса и правим изяви да гледаме птици, а пък след един степен блата, там близо от нашето изко, той не гледаш, но е голямо, само това, че това е нов вид. За мен беше нов вид. И световно застрашен вид. И световно застрашен вид. Да, неговата консервационна стойност е голяма. И тази консервационна стойност, като физическо, това е една връзка между знанията, които получих благодарение на този проект и моята работа, като човек отговаря за горската програма в Световния фонд за биоприрода в ДВ. Този курс ми даде възможност да погледна на практиките, които се осъществяват дори на горско-стопанската дейност по друг начин и да осъзнае колко важно е те да бъдат съобразени с различните консервационно значими видове птици, които се срещат в нашите гори. Така че благодарение на този курс и ние отгледаме започнахме да работим с горските, така че те да могат да разпознават консервационно значимите видове птици. И това е нещо, което е допълнително като резултат, крайни, смятам, че може спокойно да бъде отчетено и това надграждане върху идеята и върху резултатите, постигнати в този проект. И другото, което също не е маловажно, спирам, освен познанията, освен разбирането за значението на птиците, този курс стартира в един период, който беше така тежък за много. За всички нас, спомняте си началото на COVID периода, много от хората бяха така депресирани, лонили и възможността да фокусират вниманието си върху птиците, започнат да учат за тях, да излизат сред природата, някак си им даде така надежда на тези хора, желание да продължат. Аз лично го видях с моите собствени очи, което е допълнително добавена стойност и това трябва да ни бъде един знак за нас, да покаже колко е важна природа, която ни се достава дори и до двата бета. А пък да не говорим за много голяма това с пътя на България. И нещо, което казвам, е конкурент, който Рени вече разказа, който е свързан с разбирането, с това на това и издаването на правата и задълженията, както на всеки от нас, така и на различните институции, които са включени, имат и този, които казвам на тази природа. Смятам, че това е много важен принос на проекта и се надявам да има възможност за бъдеще да продължи тази линия, този курс или тенденция на работа. Да свършвам до тук. Много мога да говоря, защото благодаря. Е много посетена от цялата програма. Благодаря. Благодаря. Аз съм на 232 вид. Тази година само. Благодаря. Да, забравям да кажа нещо много важно. Извинявай, ама ще го кажа. Значи, благодарение на курса, миналата година на 30 декември, една групичка вече извърнали, вече бяхме се обучили, получили сме сертификация и се разхождаме на територията на природен парк Витоша, да гледаме птици. И тогава вече чухме врабчка по няма. Щастие, записахме я. След като беше направена сонограма на звука, се оказа, че действително е врабчева комяха, така че навикше писали и първото документирано наблюдение на този вид. От граждани. Супер. Да. Благодаря. Общо взето, освен тези 4 филмчета, които направихме образователни, и библиотеката за гражданите, която може да я намерите на интернет страницата на БДЗП, имаме 2 фейсбук групи, които оперират. Едната е Граждани за природата, която ви споменах, и също така и Атлас на гнездящите птици, която е във връзка с този нов атлас на гнездящите птици, които започнахме да разработваме.
А тъй като самите курсисти, които участваха в обучението по наблюдение на птици, желаеха да се запознаят помежду си и да поддържат връзка, за тях специално за всички успешно завършили курсисти създадахме такава Facebook група, която е Близки срещи с птиците, така че всеки един, който успешно завърши нашия курс по наблюдение на птици, ще има удоволствието и привилегията да се включи в тази група. Другите две групи са публични и всеки може да се включи. Като стигаме и до момента, защо точно с вас решихме да споделим последната среща и последното излъчване на живо по този проект, защото в момента се излъчваме на живо по Facebook. Това е именно една от пак иновативните идеи, които включихме в проекта, създаването на онлайн платформа за визуализиране на данни за птиците или както кратичко ние обичаме да го наричаме електронен атлас на птиците в България. И това е една от дейностите в проекта, която наскоро приключихме. И всъщност на днешната среща вие ще сте първите, включително и зрителите на Facebook, които гледат в момента, първите, които ще имате удоволствието да видите самият атлас на птиците електронен, т.е. от тук на след ще бъде достъпен за всички. Само преди да дам думата на Стойчо, който с най-голямо удоволствие ще ви разкаже за него, да отбележа, че всички снимки в електронния атлас са дарени от фотографии български, повечето, много малко чужди фотографии. Така че приносът, освен с данни, които хората са споделили в SmartBirds Pro доброволно, и фотографиите са предоставени за атласа доброволно. Добре, ами след като започва, аз влизам в атлас на птиците в България. Така ли искаш така? Тази секция на сайта ни атлас на птиците. Най-напред да помогна хората, които искат да се спрят на данни. Имаме секция за методика. Имаме секция, която обяснява защо е полезно да съм полезен от нас с тестите. Имаме секция с новини. Абсолютно интересни наблюдения в сезона. Но поразделя нещо, че тази е това предна лето. Тогава ми трябва да изгледам с това.
Славей, Северния Славей, дали е само подинам. Нахи на Жигитова физика България, но главен път бъде в Европа на България. Но съм много за това, че на Фейсбук. Това е като ръководишна за вас, искам да ги представим и да възбудим интерес на хора, които това да се да ги потърсим. Тук стари част е в помощ на участниците и в подробна секция за теоретика. Нямам бизнес сега, да се стане в бизнес социална теоретика. И другото важно нещо е да направим SmartBird жив и достъпен до всички. Защото ние се хвалим, че имаме един и много данни. Хората събират данни, обаче не хвърят да бъдат електронните данни. Това е Информация за вид. Сме направили една секция, където може всеки да избере вид. Съответно, ние намерим да кажем малко и късно порел, или да влигате на биологически бързори. Сме показали в кои квадрати вида е намерен по време на стария глас. С друг цвят сме показали в кои квадрати сме успели да ги потвърдим след 2015 година. И с друг цвят в синото сме показали новите насочки, които са времето на предното проектиране. Разбира се, съм с условие, че данните от SmartBird не са анализирани. Единственият филтър е по време. Това знаме и от официална работа за последен период. Бъдеще, след 5 до 6 години, когато съберем всички данни и изпълним да издаването на класа, тогава тези карти ще бъдат малко по-различни, т.е. някакви от нахожащи данни и така не е отредните данни, а доста добра информация, база за сравнение, а също и индикация за видите, които искат да разберат за реалите на класите в България. Само за някои видове, тук за около 70 вида консервационно по-значими, с жълто сме дали находищата и по отношение на докладването, направихме с това упражнение за някои видове за подобедяти, останалите колониални, подобедяти, чапите, например, в някои видове, а сложихме другата мрежа, за докладването, за да видим как изглеждат данните по отношение на докладването, на начин на мето. С така арения контекст на легендата, картата позволява да се заредят и границите на Натура 2000 зоните, а както и 10 километровите квадрати. Тоест много интерес се получава. Защитени зони от тук може да включиш. Защитени зони. Да, включи ги тях. Ето това е. Махни жълтото да се бъде по-ясно, не мога да спасам и да затвори. Е, това... Да. Е, това да махне. Жълто, главното. Добре. И ето може да се види как находищата на дадения вид попадат и корелират с границите на това зони, което е доколкото да е добре по-късно. Доколкото на всички зони на хората и спътно да се изпълнят от мерки. Макар и базирано на неанализирани последни данни, все пак дава добра предварителна информация и основа за бъдещи анализи, както и за бъдещи. Другото ценно нещо е, че аз сме успели и благодаря нашия колега, който познавате Георги Полимургиев, да направим цялото нещо динамично. Тоест тази информация не е статична. Събери книги данни, преди да следващо тя се обновява. Това е сама работа, съм тупа данни, която се е променя и отразява и най-новата информация. Това е нещо за Атласи. Ако имате тези данни, са за наблюдение. Тези данни за всички. Тези данни са и за наблюдение, за не знам, но първо е 10 км мрежа. Някои най-критичните видове, но дори не сме задоволния фикол, не сме посочили дори на 10 км. Това е грех. Някои видове не ги прикрият от смея. Ще прекрати, но в принцип е 10 км града, така че за доста от видовите по-масовите не е проблемно. И също човек не може да разбере коя точка е наблюдение в гнездови хабитат и коя точка отговаря на открито гнездо. Тоест, ако иска да намери гнездо, какво трябва да се ориентира, не знае, че
квадратче гнездо, кое е само на години навигатор. С един 10 км отдалеч има една точка. Да, точно. Тя е. Тогава успяхме да проверим чрез данните, които поддържа смартфон с платформата. Очевидно каза се, че всъщност там се среща с много и видове, които са закършени, трябва да бъдат оказвани. И това беше един от аргументите, когато внасяхме така писма, че ще обърнем внимание на отговорните институции. Причем, действително е много, много полезно, не само за научни, а за природозащитни. Благодаря, но в целом случай трудно се може да полезна и ценна. Аз я ползвам редовно. Работи много добре, няма бъгове, и супер. А може ли исторически да селектира състоянието? Тук такава опция за нас не подредително няма. Да. А предвиждате ли да правиш такова нещо и да гледаш трендови нещо? В тази общата заседание също да не е сложно, но при необходимост може да се направи сложно, което да изисква за тези мнения. Също това е потребител на всеки заседание, което е вече. Значи, че го нече обследвате тези позиции. Те са левови. Така ли? Те са левови, да. Естествено, се е последни и Проверка за тя се цитира, има вече публикации, в които се цитират. Разбира се, според вида, съответният учен може да прецени дали има риск, понеже данните са събрани от граждани, да има и некоректни записи. В принцип, в такива граждански бази данни винаги има и некоректни записи. Ние се опитваме да филтрираме, доколкото е възможно, но риска остава. За масовите видове, хубавото е, че при много записи просто те се замаскират, благодарение това, че има много данни. За някои от видеовете няма опасност. Например, бяхме предоставили, мисля, че на eBay, данни за фазана, който е вид, който се разпознава лесно, няма риск и грешка. Но ако някой прави анализ за копривачета, примерно, може да се замисли дали видеове, които се определят основно по звук, са напълно коректни. Това, което можем да направим при предоставяне на данни, можем да филтрираме по автори, по региони. Тоест,
когато се обърнат към нас с искане за данни за научно обследване, могат да бъдат филтрирани и съответно да се прецени кои да се ползват според вида и цената на изследване. В смисъл да разбираме, че няма система, която да верифицира по някакъв начин тия данни, да ги оценява за надежност, за достоверност, така нататък. А, не, не. Системата се опитваме максимално да я направим автоматично за верифициране. Например, имаме си филтри по акции и филтри по видове. Например, в момента, когато се въведе наблюдение, аз съм запорезал и колегите го забележат, да не дам се спорта. Разбира се, когато ги излъжат. Тя не сме чули, да е идеално шило. Примерно, към некоректни наблюдения, няма да бъде. Ще не е коректни, както са масовите, да се говори с него за такива видове, да се изисква и с ним. Но вече, логичните среди, да се признават наблюдения, са такива видове, които има някакъв практичен някакъв. Също ако се преди наблюдение, което изимаш в България през лятото, примерно на това МДМ, по същия начин реагираме. Това МДМ, като за България, стане да се води с кинематиката. По същия начин географски. Защото е малко по-ясно. Да веде до нас, да вземем все едно снимаш, да вземем да вземем да имаме малко по-ясно. Значи има такъв тип филтриране, но винаги оставя с кинематиката. Като направите това филтриране и нещо ми се струва странно, премахнете ли го от системата или толкова добре да не сте ли? Със съгласието, разбира се, обвиняваме авто на наблюдението, когато ми че ми е възможно, ще върнем да ми прочитаме с нея и нещо. Аз също имам технически грешки, а примерно много често се продава системата синя срок. Понеже в бързината, излиза двата вида сраки и ти ако бързаш, гледаш със време предмет, чупаш сега сайта и излиза на мене си на сайта, което е като че спомня. Да, обаче, моделаторите, това е другия, да. И веднага ми звъни някакъв модератор. Не винаги реагира толкова бързо, ти поне си известен наблюдател. Може, може и тук да е много често като тук. На някаква периодична банка и съгласно ги разкривяне. А те имат Да, вие вече не предоставяте на нас нещо, така че не благодарни. Аз трябва с младите гражданските мутка и голямо значение е възможност да инструмент, да не бъде голем за бъде инструмент. Това е много което правите. Просто наистина да се продължи този процес и да се задължи да стигна да се върне това и сериозно създаване, доколкото е възможно и системата, която се има. Но това нещо не планирате да покупите с тази система, да имате това е стойчно, ама е супер трудно да се поддържат такива големи системи. Аз също го казвам това с нашата дисплатформа за политика. Но аз правим с това някаква има и също да се спрашваме и възможности. Това е добре, което е да съм предния приключен. Това е добре, Приключвам се за жавалът нещата с това.
Системата за мониторинг на изменението е видеоактив, което е системно оценено, защото дава систематично събрани данни по един и същ начин продължение на времето. Се прави предприятие, обаче обработването на данните и мотивирането на тези хора. Не съм запознат с подобен механизъм в съдействието на структурата. Въпросът на разговори на идеи, на възможности и на правилата, които, по които ще се работи. Да, разбира се, че може да се провери възможността подобно регулярно финансиране на дейности. Да, казвам, че това ще установи държавната рамка по отчитане. Но това, което Радо каза, също е много важно, защото всъщност ние имаме национална система за мониторинг на биологичното разнообразие, която вече скоро ще честваме 20 години, откакто е създадена, ако не и вече да не стане. Да. Но все, и всъщност, като погледнем разни такива и насоки на Европейската комисия и така нататък, мониторинга си е задължение на държавата, което означава, че всъщност просто трябва да се мисли в тази насока. Той е мониторинг на биологичното разнообразие, тази национална схема за мониторинг, да си бъде подплатена с финансови средства, за да може да се осъществява така, както е разработена. Това е, нали, смисъл такъв. Това са неща, които... Да. Просто... Аз за вас знам, че сте много силен екип, който правите чудеса от в това отношение, но все пак, да, все пак, ако и на по-високо така управленско ниво се осъзнае, че наистина е важно да се осигурява, за всички нас ще бъде много полезно да събираме данни за биологичното разнообразие, не само за птиците. Ами, ако имате още някакви конкретни въпроси за платформата, предлагам да преключим онлайн излъчването. Всеки, който си е вкъщи, може да си сипе чаша вино, ако да поканете ми една чаша вино. Пожелавам всичко хубаво на всички, които ни гледаха на живо, и потърсете онлайн атласа и другите материали, които сме изготвили за вас в нашата интернет страница.